В сградата на община Казанлък се проведе среща между Галина Стоянова, кметовете на населени места, както и управителя на ВиК дружествата на Стара Загора и началник на район Казанлък инженер Радостин Миланов и инженер Станислав Христов. Темата бе полученото писмо от Министерството на регионалното развитие и благоустройство относно проблеми с поддръжката на ВиК инфраструктурата на селата Розово, Бузовград, Горно Изворово и Кънчево от община Казанлък. В него е посочено, че след обследване не са открити проблеми с налягането и че дружеството е възстановило пътните настилки във всяко едно от посочените населени места. Кметовете на засегнатите села категорично не се съгласиха с това и посочиха конкретни улици, които не са възстановени след отстраняване на аварии. След като изслуша всички кметове, инженер Миланов пое ангажимент да бъдат възстановени всички улици и съобщи, че справянето с авариите на територията на община Казанлък ще бъде извършено от външна фирма и изрази надежда, че това ще става по-бързо и по-ефективно. Инженер Христов прие критиките и подчерта, че наистина се изостава с графика за асфалтиране. Обеща, че ще подпомогне всеки кмет и лично ще отиде на място, за да се запознае с проблемите. Стоянова се обърна към всички кметове да изпратят улиците на населените си места, които са заявили за асфалтиране, към заместник управителя на ВиК Стара Загора инженер Калудов и да синхронизират подмяната на тръбите с полагането на асфалт.